съм с тебе или с никой друг съм, няма да отида. С ваша помощ. Благодаря ви много. Добре, мили мои, от тук нататък мисля да минем рязко на ретро. Много ми харесва, когато набор 2008, 2009 и така нататък се радват на ретрото. И 05, да. 05, да ти кажа ли коя песен ми е в 2005 година? Мисли бързо, тогава си се родила. Помъчи се. Аз вече я чух. Някой вече даде силен жокер. Добре, слушайте тогава, момичета, чакайте. Тогава ще направим така. Значи. И 06 и те се молят за песен. О, може да стана тук среща на наборите. Добре, сега. Ще направим така. Аз ви предлагам да изпея няколко много стари мои песни. Вие да ми помагате, разбира се. И понеже старите ми песни са много, смятам някой от тях да събера в един микс. За да може да чуваме повече от тях. И ще започна с песен от 2004 година. 2005, 2006, 2007 и така нататък. Само един въпрос задам. 2005 не се сетихте. Ясно. 2004 някой сеща ли се за една песен? Чакайте сега. Чакайте. Аз ще ви дам жокер. Туту. Туту. Чуваш ли как сърцето ми бие най-тъжната камбана? Страда ранено, иска да скрие, че без любов остана. Искам да ви кажа, че много ще ви хареса.